Бепсинко, че ти 20-ти рожден ден. Бъди на първо място здрава, защото това е най-важното, а и ти доста често боледуваш. Бъди щастлива, колкото си и красива. И остани все така прекрасна и все същия не покиз, за да може още дълги години да живеем заедно. Ай, все пак аз ще се включа след няколко месеца, така че всичко трябва да е наред. Обичаме те! Честит рожден ден, Бепсинко! Пожелаваме ти да си жива и здрава. Много щастлива. Много успехи. Все така красива. Много... Добре, получава се добре. Честит рожден ден, Бепсинко! Пожелаваме ти си жива и здрава. Много щастлива. Много успешна. Все така красива. Много пари. Много коли. Много мъже. Всичко. Пожелаваме ти си все по-успешна и всичко да взимаш с лекота. Да не се променяш, да запазиш добротата в себе си. Да сбъднеш всяка една своя мечта, защото ние вярваме в теб. И винаги да си заобиколена от нас. Защото това е истинското приятелство. Обичаме те! Петя, запази красотата в себе си, за да създаваш такава и около теб. Не се страхувай от големите мечти, защото те не са за малки хора. Бъди облечена цялата в любов и обсипана в целувки.